курортен комплекс Боровец тържествено бе открито петото юбилейно издание на Международния джаз фестивал Доктор Емил Илиев. Форумът предлага джаз изпълнения до 4 август включително, а входът е свободен. Той се провежда под патронажа на президента на Република България Илияна Йотова. Фестивалът започна със своя химн, изпълнен от Биг Бенд Благоевград. Директорът на форума, доктор Татяна Илиева, награди редица спонсори, приятели и нейни колеги с почетен плакет Доктор Емил Илиев. Искрено вярвам, че тази вечер ние не просто откриваме един музикален форум. Ние продължаваме една традиция. Традиция, създадена преди почти 30 години от основателя на фестивала Доктор Емил Илиев. Традиция, която посвещаваме на любовта, традицията да обединяваме хората с музиката, с културата и сме много щастливи, че можем да продължаваме като наследници на доктор Илиев тази традиция. Заместник министърът на туризма Георги Тодоров изрази радостта си, че е в Боровец и поздрави общината и организаторите за събитието. Изкуството не познава граници. То отеква през планини, каквато е тук страхотна планината. Направо не мога да се насладя на нейната красота. Изкуството не познава граници и епохи, така че то ще достигне до всяко кътче на България, а и отвъд България. Заместник министърът награди 12-годишния Васил Христов, носител на редица национални и международни награди в плуването, колоезденето и триатлона. Васил Христов бе награден с почетен знак на фестивала Доктор Емил Илиев. Да, аз многократно съм казвал, че това е може би най-значимото събитие в културния календар на общината. Това е едно събитие, което вози със себе си допълнителни гости на територията на нашата прекрасна община, на нашия прекрасен курорт Боровец. Боровец отдавна не е само зимен курорт, през 4-те сезона приемаме туристи, но когато има такова прекрасно културно събитие, разбира се, хората тогава са повече. Телевизионният журналист Ангел Болънчев от Българската национална телевизия прочете поздравителни адреси от президента на Република България Илияна Йотова и министрите на културата и спорта Евтим Милошев и Енчо Керязов. Приветствието на Керязов бе насочено и към младия спортист Васил Христов. В своето приветствие Илияна Йотова посочва, че през годините фестивалът заслужено се утвърдил като едно от най-авторитетните музикални събития в България, превръщайки се в сцена на среща на изявени български и световни джаз изпълнители, млади таланти и многобройна публика, обединена от любовта към музиката. Програмата продължи с изпълнения на Биг Бенд Благоевград. По сцената прозвучаха освен джаз, фънк и латино парчета. Българската телеграфна агенция е медиен партньор на фестивала.